Ето, когато пишем правдата, нали, истината в YouTube, постоянно наследят какво пишем, няма право да пишем истината и ето какви съобщения ни изпращат. Премахване на коментара и т.н. Това ти е демокрацията. Нямаш право да пишеш истината, нямаш право да кажеш какво се е случило и т.н. Ето е коментарите. В Германия ги са ме следили. Аз усетих веднага след като писах там един малко, как да кажа, малко груб коментар за Евросъюза, НАТО и т.н. Веднага, след 2-3 минути веднага ми звънаха и този телефон, където я казах, който после го проверих в Google, го написах в Google и ми даде, че този телефон го ползват, нали, Бундес какво беше за следение и регулиране на криминалната престъпност в интернет. Значи криминална престъпност, когато говориш истината, има много хора репресирани в Германия на този принцип, че не са съгласни с политиката на имиграция на беженци. Аз пък не съм съгласен с това, че излъгаха 100 Евросъюз и вкарат беженци, дават на тях жилища, това, не знам какво всичко. А нас може в 90% от случаите на дискриминират, затова не съм съгласен с 100 Евросъюз и го ненавиждам, понеже не излага и това стана, където убиха баща ми тия западно украинци. И как да обичаш този Евросъюз? Пуска престъпници, убийци. Нали, нямам доказателство, но според моите съмнения и моите преживявания, къде са нас снимали, какво е, що е, с какво са нас заразявали, мога да кажа, че е организирано от чиновници от Германия, висши чиновници, които се занимават, нали, с тези така наречени киберпрестъпления. Киберпрестъпления е съвсем друго нещо да организираш терористични атаки и т.н. А тия, които организират терористични атаки, дето се блъскат в пазарите с автомобили, се врязват, където дупчат хора с ножовите по митинги, тях още ги вкарат в Европа, ни къде сме кротките, но убиват, унищожават. Това е така наречен, това са евроценности за мен.